Здравейте, приятели! Здравейте, казвам и на радиослушателите на радиостанция Венс Ремос. Човешката история е история на битки, противоречия, сражения, войни, а вие сте с нашето военно предаване Военни новини и с мен Павел Иванов. Ще ви бъдем признателни, ако се абонирате за нашия канал и по този начин подкрепите работата върху новините, които подготвяме всеки ден. Какво се случи по фронтовете на Украйна през изминалия 2 април 2024 година, това ще ви разкажа след нашите традиционни рубрики. Човек, който работи, винаги е добър, казва френският писател Емил Зола. Първият ми въпрос е към българската политическа каста и то е: защо продължавате да подкрепите един нацистки режим в една черноморска нацистка държава? А втория ми въпрос е към вас, нашите зрители. До кога българските политици няма да се съобразяват с нашия народ и до кога ще живеят на наш гръб? Ние държим на вашето мнение и ще се радваме на всяко едно харесване, коментар или позиция, които може да споделите под видеоклипа. В рубриката Герои на свободата ви представям прапорщик Вадим Чертовских. Прапорщик Вадим Чертовских открил неизвестен безпилотен летателен апарат, който се приближавал към позициите. Вадим използвал наличните средства за радиоелектронна борба и свалил вражеския дрон преди да достигне охраняваните обекти. Благодарение на навременните действия на прапорщик Вадим Чертовских били съхранени позициите на неговата част. В рубриката «Въпроси и отговори» получихме въпроса как се движи Руската комунистическа партия и какви са резултатите като цяло от избора за президент в Руската федерация. Ето какво можем да кажем по този въпрос. Президентските избори, които Владимир Владимирович Путин спечели през 2024 година, бяха най-неуспешните избори за комунистическата партия на Руската федерация. Факт е, че досега кандидата на комунистическата партия винаги е печелил най-малко 10% на избори. Но сега ситуацията се промени. Само 4% от избирателите гласуваха за кандидата на комунистическата партия на Руската федерация, а това си е провал. Ако партията беше получила толкова на изборите за Държавна дума, тя нямаше да влезе в руския парламент. Следователно, това очевидно е много лош резултат. В сравнение с резултата на Павел Грудинин, сегашният резултат се е влошил повече от 3 пъти. И какво означава това? Това означава, че ако нищо не се промени в комунистическата партия на Руската федерация, самата партия рискува първоначално да загуби статута си на втора партия в страната. Интерес обаче буди факта, че само 4% от избирателите са гласували за кандидата на комунистическата партия Николай Харитонов, докато самата комунистическа партия на Руската федерация в момента според проучванията има рейтинг от порядъка на 9-10%. Причината тук е ясна. Комунистическата партия е издигнала слаб кандидат, за когото не са съгласни да гласуват хората, които по принцип подкрепят комунистическата партия в изборите за Държавна дума. Грешката на комунистическата партия на президентските избори беше твърдението, че трябва да гласувате не за човека, за програма, за екип. Но кой гласува така на практика? Може би няколко процента от избирателите. А за кого гласуват останалите? За конкретен кандидат. Затова е разумно да бъдат номинирани силни и популярни кандидати. Има ли шанс комунистическата партия на Руската федерация да остане влиятелна политическа сила? Да. Но само ако партията бъде подновена. Тя не трябва да разчита само на второто място, а активно да се бори за първенството на всички избори, да отказва всякакви компромиси и да номинира силни кандидати. Приятели, благодарим ви за въпросите, които получаваме. Можете да ги задавате под видеоклипа, а ние се ангажираме да търсим и да намираме отговори на тях. Какво се случи по фронтовете на Украйна на 2 април 2024 година? На Запорожския фронт продължават позиционните боеве в Работино и северозападно от Вербовое. Активно се използват далекобойни оръжия. На Донецкия фронт има битки в Ново Михайловка, в района на Красногоровка и Невелское. Има нови тактически успехи на руските въоръжени сили в Первомайское. Напредък има и в района на Тоненкое, където руските войски се придвижват въпреки минните полета към Уманское. В Симеоновка украинските въоръжени сили оказват упорита съпротива и водят ожесточени боеве. В Бердичи руските въоръжени сили штурмуват селото, опитвайки се да изтласкат украинските въоръжени сили, но още не могат да се похвалят с успех. В Артемовско направление руските войски успяха да напреднат към Часов Яр по пътя между Ивановско и Богдановка, превземайки един от основните укрепени райони на украинските въоръжени сили в покрайнините на града.
украинските войски се готвят за боеве в самото селище. Освен това, руските въоръжени сили се опитват да развият настъпление от северозападните покрайнини на Ивановское. Штурмовите действия продължават и в самата Богдановка. В Купянско направление загубите са до 20 военнослужащи, 3 автомобила, галбица М777, галбица Д-20, самоходна артилерийска установка Гвоздика, станция за радиоелектронна борба Енклав Н, както и полеви склад за боеприпаси. В Донецко направление загубите са повече от 250 военнослужащи, 2 танка, 3 бойни бронирани машини, 16 автомобила, самоходна артилерийска установка М109 Паладин, самоходна артилерийска установка Акация, 3 галбица Д-20, галбица Д-30, 2 оръдия М119 и Л-118, както и станция за радиоелектронна борба Нота. В Авдеевско направление загубите са над 300 военнослужащи, 1 танк, 2 бойни бронирани машини, 4 автомобила, 2 самоходни артилерийски установки Гвоздика и галбица Д-30. В Южнодонецко направление загубите са повече от 140 военнослужащи, 2 танка, 4 автомобила, галбица М777, самоходна артилерийска установка КРАП и галбица Д-20. В Херсонско направление загубите са до 40 военнослужащи, 2 пикапа, както и самоходна артилерийска установка Акация. Оперативно-тактическата авиация, ракетните войски и артилерията поразиха склад с авиационно оръжие, цех за производство и поддръжка на безпилотни летателни апарати, жива сила и военна техника в 152 района. Унищожени са още 195 безпилотни летателни апарата и 41 ракети «Хаймарс» и «Вампайр». И от интересното, днес е годишнината от смъртта на Максим Фомин, когато всички познаваха под псевдонима Владлен Татарски. Макс премина през живота си от обикновен човек от Макеевка до писател, военен кореспондент и доброволец. Той значително разшири стандартите на журналистиката, създаде и въплати със собствения си пример нов тип военен кореспондент, който снима, воюва и подпомага доброволно фронта. Неговото непретенциозно заснето на колене главно военно шоу на страната Вечерна и Владлен наистина беше гледано от цялата страна. След смъртта си Макс стана народен герой. Днес нека си спомним за Владлен Татарски и за вярата му в онази победа, за която всички мечтаем. Това бяха новините, които искахме да споделим с вас за случилото се по фронтовете на Украина на 2 април 2024 година. Пожелавам на целия български народ мирно небе и мирна земя.